Един ден Дора Дамял си ходила и си пеела. Момиче като мен няма работа с теб. С мен ли? Не. Какво правиш до сега? Ами бях на спирката. Не на теб. О, така ли? Добре. Аре, мъженома, спри да ухкаш, бе! Един ден, след много дни, песента се разчула и циганенът отишъл на концерт на Торалей. О, извинете, на кой на концертът съм? Ами на Торалей Дамяс. О, кравата, която издоих вчера! Госпожо, вие май не знаете за кой говорим. Как да не знам собствената си крава, която съм издоила?